Преглеждаме отново към вашите сигнали, за това, за което пък вие ни сигнализирате, това, което вас ви тревожи. От такива сигнали разбрахме за нанесен побой на лифта в Банско. Повече подробности около словесните нападки, които са прераснали вече в физическо преръкание, сега от Ирина Жерева. Здравейте, аз се намирам в Банско, тук до мен е Николай Авджийски, който реално е потърпевшия младежа от клипа, който всички ние видяхме вчера. А Николай, кажи ми какво стана, какво се случи? Идваш ти около 16 часа, доколкото знаем, и как се стига до този бой? Да, добро утро на вашите зрители. Да, пристигнах на междинна станция, лифтът беше затворен. Поисках да говоря с служителят на фирмата, за да ми услужи с помощ, тъй като на тази междинна станция, за да се слезе обратно, има само червена и черна писта. И затова беше необходимо да се кача с лифта до следващата станция, за да мина по по-лесен път. Обясних цялата ситуация по абсолютно учтив и любезен начин, с молба към него за помощ и асистенция. Не само, че не ми беше предложена помощ, но даже ми се беше отговорено, нали, оправи се в семия тая слези долу, надолу пеша. След като не се получи с молба, минах с фактология, логика, обясних, че е затворил по-рано от предвиденото работно време, обявеното работно време до 16.15, беше 16.10 в този момент. Той каза, мой часовник показва друго, оправи се, семи е тая. И така почнаха малко по-малко в диалога да ескалират нещата, стигнан се до обмен на словесни обиди взаимно от двете страни, от един към друг. Но в даден момент той прескочи съоръженията и ме нападна също и физически. Започна, не съм и умрук в гърдите. До днешен изпитвам сериозна болка и затруднение с дишането в гърдите. По този удар. Отделно удари в гърба. Загубих равновесие, понеже бях на ските. Искам да отбележа, че когато той ме нападна и когато ме удреше, аз още тогава на момента се извиних и на момента казах и го помоли да спре, нали. Но той видя, че съм в по-слаба позиция и продължи просто да нанася ударите. В един момент дори взема едната щека и със щеката започна да ме налага също. Тоест, отидах за помощ, по някакъв начин да ми бъде помогнато и асистирано, получих побой. Нека да попитаме сега, господин Иван Обрейков е тук. Господин Обрейков, вие ни показахте един клип с предисторията. Може ли да видим за какво става въпрос? И да, какво може, всъщност имате да кажете вие, вашият служител? Сега всички видяхме, че удря момчето. Да. Да. Първо записа на господина е манипулиран. Който и да го правил, без звук няма запис. Така че това съответно не може да мога. Да, но то се вижда всъщност. Не се разбира. Сега ще ви пусна тук какво се вижда на нашите камери. Значи служител се прибира към апаратната, преди това те са заедно тук и никой никого не бие. В момента тук, когато сега ще видите как нашия служител се затичва, когато господина го споменава майка му и хомосексуални епитети. Съответно сблъсъка, който се случва, това не е правилно, разбира се, и въобще не го толерираме. Това е пълния запис. За съжаление няма звук и на нашата камера, за да се чуе точно какво е употребил господин. Добре, така ли е наистина? В записа, както винаги, те отрязаха момента, в който първо водим този диалог с молбата и всичко останало, как разговаряме няколко минути преди това. Нищо не е отрязано. Преди това, както казах... Тук сте двамата имаше словесни, не се биете. Словесни атаки от двете страни. Нецензурни, не споменавате майката на служителя. Същото беше отвърнато от служителя към мен, само мога да отбележа по този повод. И не, пак вярно, това не оправдава. Не е нападнал преди това. Не ми остава да се изкаже, както виждате. Когато сте на мрежата тук, ето, ви си говорите и никой никого не бие. Али, да, както казах, едно е да говориш и да нанасяш някакви словесни атаки. Обиди, казах, че и служителят също го каза това и по мой адрес. Аз не съм скочил да го бия. От тук нататък какво се случва? Не. От тук нататък много интересно, след това слезах да потърся... Слязах. Не, мисълта ми е, а от тук нататък ти си извадил медицинско. Да, извадих медицинско, отидах до спешна помощ. Надявам се, че там не съм хванал както има в момента COVID, защото трябваше да ходя в спешно отделение, като знаете какво е в момента, каква е ситуацията на рентген и така нататък. Преди това също потърсих кооперация с фирмата. Аз съм много диалогичен човек. Исках да се разберем по нормален път, нали, за да не се стига до такива ситуации. До ден днешен фирмата, концесионер, никой от тях не се е свързал с мен. Това е за първ път, когато виждам... Вчера сте подали жалба. От ваша страна какво следва? В 4 часа е подал. Доколкото разбрах, е наказан служителя. Какво следва? Не е от работа за нашия служител, тъй като ние толерираме
толерираме този начин на действие още. Но той е предизвикан първо от господина. Лифтът е спрян поради силни пориви на вятъра 5 минути преди това. Няма седалки на въжената линия. Така че на картата отзад пише, че при извънредни ситуации лифта може да не се пусне или трябва да се спре. Но никой не го спорва. Ще стигнете ли до някакъв консенсус? Аз мога да се извиня от името на фирмата на господина. Съответно, той ще предприеме мерки. Ние също съдебни мерки може да предприемем, както и господин. Нашия служител също е бил на психолог и си е извадил медицинско за нанесени психологически щети и стрес. Ще приемате ли извинение? Предвид факта, че той сега се появи този господин за първи път от 2 дена, още когато слезнах веднага, поисках да говоря с някой от тяхните представители, никой не искаше да се свържи с мен. Но сега го прави, ще приемате ли? Аз съм много диалогичен човек, така че няма проблем. С удоволствие бих останал да разговаряме. Няма никакъв проблем. Аз ви се извинявам. Аз също се извинявам. Така, стискат си ръцете, доколкото. Нецензурните думи, изречени по моя адрес. Не исках да се стига до тази ситуация. Първо. Но според мен не е редно. Разбира се, че не е редно. Добре, благодаря ви и на двамата. Надявам се наистина финала да бъде положителен, колеги, отново към вас. Ирина, благодарим ти. Мъжко стискане на ръцете в края на краищата. Спора, словесните дори така разправи и нанасянето на уреди беше удари. Беше заменено с ръкостискането. Надяваме се, че наистина това остава така назад и от тук нататък няма да ставаме свидетели на подобни ситуации. Защото няма как да отиеш на лифта и да получаваш удари заради това, че си поискал обяснение защо е затворен. Винаги има по-цивилизован начин за решаване на дадените спорове и